кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Сандански е крайно непозната дестинация на турския пазар. Това открои заместник-председателят на Сдружение Дестинация Сандански, Георги Кунчев, след участието си в международното туристическо изложение EMIT в Истанбул, където е имало представители от цял свят. Целта на неговото участие там е била популяризирането на Сандански и осъществяването на срещи, както и набирането на нови контакти и партньори. Наистина интереса е впечатляващ за нашата дестинация, въпреки че е крайно непозната на турски пазар. Изключително непозната. Те познават планинските курорти Боровец, Банско, Пампорово малко и Толкус. Може би Велинград, Сандански категорично не. Да, обаче, правяки пълен анализ върху възможностите за позициониране на нови пазари, ние всъщност виждаме, че тук на 500 км от нас има една метрополия, не визирам само Истанбул, визирам и градовете около Истанбул, Одрин, Чурлу, Текирдак, над 20 милиона души живеят там. Много от тях с доста прилични финансови възможности, които пътуват постоянно къде ли не. Оказва се, че тази година в Турция също и цените са се повишили, а ние все още задържаме на старите ценови равнища и за тях става изключително интересно да намират нови дестинации, които да представят на своите клиенти. Това, което е интересно за тях, разбира се, е бално и спа туризма. Лечение на белодробни заболявания, ревматити, нервни системи, което пък е интересно и за нас, защото подобен тип туризъм се характеризира с повече нощувки и повече добавена стойност, повече услуги в цената, де-факто и цената по-висока. По покана на заместник-председателя в Сандански ще гостуват двама турски журналисти, които да се запознаят обстойно с това, което дестинацията предлага като хотелска база, развлечения, култура и събития. Надявам се да напишат хубави статии, които ще получат реално милионен отзвук, тъй като тези две медии действително са четени и гледани от милионна аудитория. Следващата стъпка, разбира, след като направим един такъв PR материал, да се направят договори с местни outgoing туроператори. Контактите вече съм ги събрал, разбира се, ще ги предоставя на нашите колеги. Проведена е среща и с ръководството на община Сандански, които изцяло подкрепят идеята градът да бъде промотиран по всякакви начини с цел това да доведе повече чуждестранни туристи. Според данни на Сдружение Дестинация Сандански, най-честите чуждестранни туристи в последните години посетили курортния град са гърци и македонци. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.